Здравейте на всички! Днес в нашия преглед имаме лазерния нивелир Ermin-Rich LN30, който формира 5 зелени линии, 4 в хоризонталната равнина и една вертикално. Ъгълът на разширение по хоризонтала е 360 градуса, което позволява извършването на множество видове работи, наливане за маска на пода, монтаж на контакти, полагане на плочки и други. Предимствата на устройството ще бъдат високо оценени от майсторите на ремонтни и строителни работи. Стройната система за компенсация изглажда вибрациите и осигурява самоизравняване на лазерните лъчи, което помага да се постигне най-добрият резултат. Както можем да забележим, нивелирът е опакован в много красива кутия. Приятно качество на картона. Нека най-накрая отворим кутията и видим какво има вътре. Тук виждаме малка чанта калъв. Вътре се намира самия лазерен нивелир. Предлага се с USB Type-C мрежов адаптер, лобразен магнитен държач, както и международна гаранция и кратка инструкция за експлоатация. Пълната версия на инструкциите можете да изтеглите по линка или да я сканирате в QR Code. Искам да отбележа, че този лазерен нивелир има 5 годишна гаранция за фабричен дефект, което е много приятно. Този лазерен нивелир има 3 режима. Първият режим е режим на самоизравняване. Преместете превключвателите, например, много внимателно и безопасно и постепенно в отключено положение. Индикаторът за захранване ще стане зелен. Ако индикаторът за захранване е червен, а лазерните лъчи често мигат, поставете устройството на по-равна повърхност. Вторият режим е режим на заключване. Нека преместим превключвателите в заключено положение. Натискаме и задържаме бутона за включване в продължение на 3 секунди, за да активираме режима на заключване. Всички лазерни лъчи ще мигат, индикаторът за захранване ще стане червен. В заключен режим уредът може да се накланя под необходимия ъгъл. По този начин можете да проектирате наклонени линии, като автоматичното изравняване ще бъде изключено. Третия режим е режим на пулсация. Отключете устройството. След това натискаме и задържаме бутона за включване в продължение на 3 секунди, за да активираме режима на пулсация. Включихме режима на пулсация и уредът започна да пищи. За да излезем от режима на пулсация, трябва да задържим бутона за включване в продължение на 3 секунди и след това да заключим устройството. Вградената батерия осигурява възможност за дълга автономна работа. Достъпни са 4 степени на яркост на лазера. При максимална мощност уредът може да работи до 10 часа. Това освобождава от необходимостта да зареждате нивелира по време на работната смяна. Ermin-Rich LN30 достига до повърхността на разстояние до 30 метра. При необходимост може да се монтира на статив с диаметър 1,4 инча. Степента на прах и влагозащита IP54, както и устойчивостта на високи и ниски температури, правят възможно ефективното използване на лазерния нивелир в неблагоприятни условия. Искам да добавя, че уредът е лек и удобно се държи в ръка, корпусът е здрав, създава усещане за надежност, уредът изглежда красиво и скъпо. И това е всичко за мен. Благодаря на всички за гледането и до нови срещи!